învățăm. Hai să găblidăm. Coagă și. Megi, čekame vătre, da-i pomog nas nešto. Gde je kvata na Megi? Ni, ne znam. Sigurno je došla peš. Nali znaš kakav je mužaj? Služija, mole, ti se če zaksnijam već. Merci, ще се видим до вечера. Чао. Трябва да се обадя на Калина. Ало, скъпа, още ли си на семинара? Да, почивка сме. Да знаеш само как ме мръзна да им гледам тъпите физиономии. Е, свиквай. Добре, скъпа, трябва да затварям. Ще се видим после. Кой би предположил? А? Гаджето ти се вижда с жена ми. Отстрани сигурно изглежда много смешно. Аз ги подозирах, но не бях сигурен. Какво? Казах се прав. Мога да повярвам, че за толкова време не можа да го хванеш в нищо. Виждат се сигурно от половин година. Ти разбираш едва сега. Едва сега. Не може да го допуснем това. Нали знаеш, че враговете са като жертвите? Един път влезеш ли им под кожата, оттам нататък е лесно. Но за целта трябва какво? Трябва да ги държиш близо. Близо. Както го правим вече толкова години. Абе, ти да не си влюбена. Не, разбира се. Как можа да се го помислиш? Те ни трябва. Но ни трябват разделени. Не бъркай удоволствието с работата, скъпо. Имаме една цел. Техните пари. А те дали подозират за нас? Нямат си представа. А сега...
Сега ни трябва удобен момент. Мисля, че се сещам за един. Хайде, тръгваме. Какво стана? Следеше ме. Надуши ли нещо? Не. А защо се забави? Оставих го да ме проследи. След това го прецаках на светофара. После му се обадих, че имам работа с клиент. И продължихме с игричките. Дори сега ни наблюдават. А свърши ли работата? Да. Ето ги отпечатъците. Страхотно. Този път ще ги пипнем. Обещавам ти.